Много мило представяне. До преди няколко месеца аз имах един много интересен живот и доста анонимен, което е много уютно. След това се случи нещо много повратно. Моят мъж изчезна в Хималаите на един висок студен връх и аз трябваше да напусна тази анонимност. Това дойде в живота ми просто с гръм. Трябваше да поема една голяма вълна от журналисти. Трябваше да се организира една спасителна акция. Всякакви неща, с които аз не знам как се работи. Но в крайна сметка бях изправена точно пред проблема дали да избягам или да се бия до край. Ясно е, че ако избягаш, винаги се намира кой да вземе твоята роля и да прави нещата както прецени. Аз реших да остана и да се боря до край за моя любим мъж. Така че половин година след това аз продължавам да... Продължавам да се справям с това. И сега искам да разкажа друга история, защото тази ще е много сълзлива, така че по темата има и други истории. Как започнах аз с моите ултрамаратони? Това беше преди доста години. Моя приятелка ми каза, искаш ли да опиташ нещо различно от качване на върхове? Това е бягане на ултрамаратони. Аз казах, добре. Нека опитаме. Има една обиколка на Витоша. Тя е, може би, най-лекия вариант на трудните бягания. Така че отидохме трима човека да направим първата моя тренировка, 10 км. Аз едва ги преживях до край. Избягахме ги и тогава момчето, с което бягахме, каза, ами хубаво е човек на време да се усети за какво не става и да се откаже. Най-вероятно той вече не помни, но аз още си го спомням. Малко с подвита опашка се прибрах, казах на мъжът ми, аз съм решил да направя един ултрамаратон, обаче не казвам и на никой. Той каза ми, супер! И започнах да се подготвям тайно няколко месеца. Тогава абсолютно нищо не знаех за тия бягания. Четох някакви разкази на други хора, които са разказвали. Те всички звучаха много страшно. Към днешна дата мога да кажа, че са преувеличавали доста. Но кой как го е боляло, къде е закъсвал, как си изчислявал времето. И аз викам ужас наистина, къде съм тръгнала, обаче съм решила, че трябва да опитам. Отидох на старта, точно в полунощ имаше може би 1000 човека, всичките облечени като манекени. Аз бях с някакви безизвестни маратонки. И моите приятели така и не завършиха, но пък аз завърших с едно много хубаво класиране и тогава ми дойде вдъхновението. Със сигурност аз не съм професионален спортист, но съм професионален инат. Така че това ми стана много силно хоби и започнах да обикалям по света, да се пробвам по различни, все по-трудни терени. Един ден се случи да видя това момче в планината. Нищо не му казах по темата, но разбрах, че той се отказал и аз така доста заядливо си помислих, ами той е хубав човек да се откаже на време, като не става. Никога не съм го правила на въпрос пред него, обаче всеки път си го помислям, защото няма как. И това всъщност е увода към моята тема, бий си или бягай. Прочетох доста книги за как действа ума на човек в екстремна ситуация. В маратоните, разбира се, аз си избирам да се поставям в тази екстремна ситуация, но също има голямо значение как по време на тия 100 км действа ума ти, краката ти, ясно болят те, нали, от един момент нататък. Ако ти си в положение, в което се биеш, т.е. казваш на проблема, ела да се разправяме, аз съм насреща, тогава със сигурност това те води до последно ти си вярваш. Има и ситуация, в която ти не си вярваш,
И много хора преди старта се чувстват зле. Един го боли стомах, другия решава, че го боли глава, разболяват се, истински се разболяват. Това всъщност го анализирахме с една много добра треньорка. Тя тренира професионални спортисти, които отиват на старта и казват: ами аз не мога, защото съм болен днеска, настинал съм. И тя вика: трябва да говориш с моите спортисти, да им обясниш, че те имат ей такива мускули, ти си ей такава. И не е редно те да се плашат от предизвикателствата. Ако трябва да се върна към първата си тема за Боян, тогава наистина влязох в положение, в което трябва да избирам дали да го защитя. Той винаги много ми се е доверявал точно заради този начин на мислене. Аз, когато имам проблем, много се мобилизирам и все едно нямам проблем. Просто не плача, не се разстройвам, не се паникьосвам. Това минава време и почва да излиза, но в момента на проблема аз съм много концентрирана. И това установих, че човек може да го възпита в себе си по различни начини. Така че когато дойде наистина ситуация, в която ти не отиваш на състезание по свое желание, а отиваш на състезание в живота, защото така ти се налага, умът ти вече е подготвен за тези ситуации. Има и друго нещо, че с голямата сила идва една много голяма отговорност. Аз я осъзнавам все повече, получавам страшно много писма от хора, предимно от жени, които са минали през трудни моменти или минават в момента. И вместо тази вълна от интерес да отшумява, аз всеки ден получавам писма и те очакват от мене подкрепа, защото вместо да ме гледат в момента като жертва, гледат на мене като на победител и искат и те да успеят да се съревновават с проблемите си, с истинските големи житейски проблеми. Това за мен е ново предизвикателство, от което аз мисля да не избягам, да разговарям с всички тези хора, за да мога аз да им помогна или те сами да си помогнат, повярвайки, че във всеки един човек има толкова много сила, просто трябва да и даде шанс да излезе в нужния момент. Това е наистина голяма отговорност. Един непознат човек да дойде и да ти даде цялата си душа и да каже: не знам какво да правя, и гледа на тебе като човек, който трябва да знае. Така че това е нещото, от което аз няма да избягам и този път. Мисля, че от тук нататък нито мога да бъда анонимна, нито мога да бъда беглец, защото вече съм се позиционирала така. Има и още нещо, което е много важно за битките. Трябва да си избираме кои са нашите важни битки, защото ежедневно има заядливи хора. Може да е съсед, може да е учител, колега, които те вкарват в положение, където ти трябва да спориш, но ако тези малки битки нямат смисъл за тебе, ти най-добре просто да ги подминеш, защото това е една голяма загуба на твой личен ресурс, която не води до нищо. Така че човек трябва наистина да си избира добре къде има смисъл да си влага любовта, сърцето, емоциите. Целият бой отива само там, където можеш нещо хубаво и градивно да направиш. Разбира се, никога не знаем резултатите какви ще са. При мене последния път просто не се получи, но ако не бях опитала, никога нямаше да мога да заспя спокойно, че не съм опитала. Тоест, ако не опиташ, ти вече си губещ. И мисля, че всеки човек трябва да ежедневно да се слага в позицията не на губещ, а на печелещ, за да може, когато има един реален проблем за себе си, той да се изправя срещу него и да направи всичко, за да излезе от тази ситуация като печеливш, като победител и никога повече да не гледа на себе си като на слаб човек. Защото ние сами казваме на ума си кои сме и е много важно ние сами да разбереме, че ние сме винаги в силната позиция, без значение какво ни е поднесла съдбата. Съдбата на всеки раздава различни карти, както знаете. Просто трябва да се научим да ги играеме и да, ако имаме партньор, да му намигаме, когато трябва да помага.